Внимай, че не падне билета от гача. Не може да излезеш. Мяу. Аз съм маскирал. Може повече да внимавам. Внимай, брат. Маскоро ти. Леко е. Не дейте който каза силка, брат. По-нормално. Само не се клъзнеш. Внимай. Не си загрял, брат. Не загреко. След малко ще боли лявата ръка да гледа. До сега що не тича, ла? Що не тича, не прави разни упражнения? Я направи тука. То ще стане 6 часа и се стъмни вече. Ще заболи лявата ръка. Еми, ще пуснем светкавицата. Колата правим. Направо, кака ми нещо подаде, човек, честно ти казвам. Подай му и ти, брат. Подай му и ти. Подскоцеко. Майде подскоцеко, де. Чай, човек. Вие сте много зле, защо ми давате зор? Аз просто искам да скачам, когато искам да снимаш и ти кажеш, човек, се. То ска паметник да стане. Аха. Ще мандури, тук колкото искаш, брат. Така ли се ни каза с ти, бе? Кардамоне. Моля, пусти нещо да връчет. Моля, че не стойте така. Това тренирал ли си го? Кое? Добре. Кое съм тренирал? Ти неща да правиш? Сега ще покажа нещо. Дай да видим, бе. Стане ли причен? Сигурен ли си? Защото направо ще чупа кръста са него. Сега ще прави така. Какво да включим? Какво искаш да пусна? Това е Марзелони. Аз го нямам, брат. Те ще го пуснем. Това е Марзелони. Вижте го. Пусни трака на Леле ти. На Леле пусни си трака. Не мога, защото снимам. Аре, Цеко! Какво ми ще кажа, чакай. Загреони, загрецеко. Напипай го! Сега ти покажа да гледа. Стои с 8 винта. Това е менеджера, бе. Давай. Аз качам, те имаш точно 3 секунди. Едно от коефициентите е голям, брат, заложи си. Менеджерони. И подскоцеко. Падна на 2 връщата бия, трябва да гледам още. Паднало е. Да, стана ли бе? Тея? Да. Аз ще поскачам с тея. Айде, не. Мисля, докъде се е съмнил. Трябва нещо да правя. Да, си виж. Ще направя... Как беше? Ерио Кунг. Трябва да загрея, брат. Загрелони. Дабл твист, дабл твист. Да. Имаш? Да. Имаш върто. Там. Как ти паднеш? Леле. Йо.
няма да снимаш така, само така. Ще ги едитне после. Нали не си изтрил нищо? Не, нищо. Добре, малко такъв загряват се на скамейки, после да си тайца. Той е, това е много яко, брат. Прецаха го. Виж си много добри, брат. Аз не го хвалих много добре, така че... Гледам за чит, но то не е чит. Си, както си вижте, да само си можеш ония който виждаш в Iron Fest, да. Това е гаден това. Аз не мога да го направя. Аз сега ще покажа мой след малко. Какво правим? Аз забравих. Какво прави? Да. Кой? Леле да върнем. Леле ти. Аз правя клипове. Трябва да мръднеш. Да там. Де да знам. Де да знам. Аз не съм го чул сериозно, може да съм превъртял малко и това съм го чул. Ай, вдор. Да го Толкова не си виждала, дай долу пътъл. Аз съм да чана. Фана, де факто трябва доста натам. Трябва да се върнеш. Трябва да направим 60 градуса. Къде да се върна? Там. Да там към мен, ела. Чакай. Там мержи. Да? Да. Толкова да хвана. Не. Попробуй. Попробуй. Цименти, брат, цименти, братле. Да. Добре, ай ти не е не сега. Това беше Iron Man. Това се ще падна в това песен. Много ме интересно какво се случва, когато си панеш коленето, просто останеш така. Аз не знам какво се получава, защото се свака чулка. Ти го отваряш, но много трябва Ай, че ми падна от тебе. Ай, че стана тъмно. Не знам, чулка ще ме много, ме трябва да ги изцепа. Реално? Да. Петичка да е. Не знам как хвана, Не знам за вас, ама аз съм направил до тук 8 минути и 30 и колко секунди клип вече даже. Да, от началото. Добре, заправя да го оправя, нали? Не, аз няма да правя. Дай нещо, ама сега. И якото е, че до вечер може да си го гледам на телевизора. Лей! Чакай. Дай ми зави свят. Не, зави свят от Iron Man, ще върна. Сега се изпушил съм треви, да е. Вие мръднете натам, моля. Натам. То аз няма ти разува камера. Моня на всички кадри. Он така, виж да е. Мони. Не съм прозвал, не бъркане. Снимай там. Как може да направя по-известно? Мела тук, бе. Ила ще снимам, бе. Събличай се, бе. Фърли са гол, бе. Жега, бе, човек. Фърли са гол, айде. Студено. Ма няма студено, аз ще стопля. Аз съм обичам. Айде, де. Мони. Айде, покажи пъпчето. Сега съм застанал тук, тук апостол, бе.
Много високо, брат. Висоцеко. Гледам да е някакви кучени. Те трябва да вървят. Сега по-много ниско. Не, аз не съм искал повече. Да, ама миналия страна по-хубаво ще стане много хубава чупка. Ще падне се обижда. Дойде ми много наблизо. Спряхме ли вече?